То значит мухой катра. Значи те с двамата са в тази категория, са избили всички на цял свят и накрая играят само двамата и да се види кой е по-добрия. Е, гледай, ето, пак ще по-добре. Ето го тя на Коледа. Ето го тя на Коледа. Ми те явно да ти кажа, в ясните са тя до Коледа, учат песнички, такива работи. Той е много, много силен удар с краки. Два дена, три ти казвам, че ми е поштурил с дядо Коледа. Всяка дума е изнощи на моя баща, но вика, че е дядо Коледа. Ще вика, не съм дядо Коледа, но съм дядо ти Влади. Дядо Коледа, Пуйчо Коледа, всички тики такова на Коледа. Всички Коледа. Коледа, да. Не знам, те явно учат сега на това. На ясълта за дядо Коледа ще има тържество. Явно учат от сега. Мамо, Коко! Мамо! Пуйчо го няма, да. Ще паднеш. Ми ще прачи ли мама много поздрави на какалорка? Говори ли училището? Как сте? Добре, да. През училището. И тя... Добре. Нещо е много раз училище. Нямаме гаджет. Оди по оф и как. Да, запита бат Павлен, той като ще ги изби. Да. Е, ма ще ги изби бати ти Павлен. Ще ще ги. Да. Къде ходи? По ориентиране. А, ходи още, е добре. Ало на първо място, сега пак. Какво стана? Е, тук един световен шампион, той е първите в мачове. И той нашия го поушляпа, но много набързо. И неговият тренер тича да го гони с пистолета, да го стреля. Защото той не е световен шампион, не мога би ищи. Съдиите не дават, нали? И той река, аз ще приключа. Войчо. Войчо, я кажи Войчо. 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 Сейчас взема стойката на камерата. Ето вижте аз куфърчета. Добър ден, брадър, моля си мамка, да се видите с поведалнията.